Георги? Георги, момченце, остави го този телефон, като ти кажа нещо, слушай. Такова, да ми направиш едни снимки, а да си кача. Че обещах на лелето Снежа да кача във Фейсбук, като пътуваме. Я да хванеш и тука. Да хванеш и тука това. Големия куфър, да види жената, че отиваме с много багаж. За една седмица все пак сме. Георги, за една седмица сме все пак на морето. Снимай, снимай. Снимай пак, като гледам тук отвънка. Снимаш ли? Снимай пак с очилата, че са нови. Взех ги от китайския за 20 евро. Такова, снимай тук. Снимай, че сме само ние разпространени. Снимай хубаво и да не ми се вижда двойната коша. Момченце, да не се вижда двойната коша. Георги, бе, защо ме снимаш така, бе, момченце? Ей, значи, все неподходящи пози ме снимаш. Утре ще ме приказват хората заради тебе. Същият като баща си. Айде стига си снимал па и ти. Човек да не те накара нещо. Пу. Ама гледаш. Рови се в телефона и ме остави. Ей, значи.